السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. और मुहाजिरीन और अंसार में से सब и мухаджирин и ансар, онези, които напредват, най-първи теза, които с делата си подчиняваха на Бога, Бог е радостен от тях и те са радостни с Бога и Бог приготвя за тях такъв рай, където са реки. Те ще прибавят вечно там и това е велик успех. В този стих пророк саллаллаху алейхи ва саллям този стих разказва за последователите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, които в духовността са имат най-високо място и в вярата си и с учението на Бога и които вършат добри дела. Те са най-напред от всичките. Те са онези хора, които най-първо вярваха и за другите хора, които след тях дойдоха, те са като пример, че другите да подчиняват техния пример. Затова Бог тук на последователите за другите хора каза, че те са пример за тях и призовал. Бог казва, че техната вяра и с техните дела Бог е радостен, които те вършили и те също имали цел за своя живот да получават радостта на Бога, обичта на Бога. Във всеки момент те бяха благодарени на Бога. Затова Бог казва, че онзи,
който ще върви на техните примери в вярата си, преданността и смирение и ще върши добри дела, ще получават благодат от Бога. Бог за високо място на последователина, разказвайки на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, каза, че който ще починява на тях, ще бъде напътстван. В една традиция пише, Хазрат Умар, нека Бог да е доволен от него, каза, че аз на пророк саллаллаху алейхи ва саллям слушах. Той казваше, пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че аз за разногласие за моите последователи питал Бога. Той откровил на мен, че о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, твоите последователи, те са до мен така, както са звезди в небето. Те някои са по-светлини, имат по-светлини, повече светлина от другите, но всичките имат светлина. Онзи, който ще подчинява на някой последовател, той ще бъде напътстван. Пари Бога, той ще бъде напътстван. Хазрат Умар разияллаху таала анху, нека Бог да е доволен от него, също каза, че Хазур саллаллаху алейхи ва саллям каза, че моите последователи са като звезди, на който ще подчинявате, ще бъдете напътствани. Затова Бог това място е дал на последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Всеки от тях е пример за нас, за място на последователи саллаллаху алейхи ва саллям. И Бог как е доволен от тях, разказвайки това. На едно място обещания Масия алейхи салату ва салам каза, че последователите с Бога и с неговия пророк саллаллаху алейхи ва саллям по техния път така те бяха твърди, че на тях разияллаху анху ва разу анху, това казва Бог на тях. Това е много високо място, който последователи получавали, че Бог е доволен от тях и те са доволни от Бога. Това място има много атрибути. Не може да разказваме тези атрибути с думите. Колко са хубаво е това място, нямаме думи за да разказваме това, че Бог да е доволен. Това не е работата на някой човек, но уповаване в Бога, където Бог се радва, то е много високо място. Пристигайки там, човек не оплаква на своя Бог и не се оплаква. И така Бог е доволен от своя човек. И така, че човек да стане истинския вярващ и пречисти себе си със най-съвършени начин и със съвършени начин да подчинява. Той каза, това означава, че последователи имали знания и в духовността и разказвайки, обяснявайки, каза, че вие да пречистите своите сърца, че Бог да стане доволен от тях, от вас. Обещание Масия алейхи салату ва салям, и вие да станете доволни от него. Че да нямате оплаквания срещу Бога в своите сърца и Бог да е доволен. Това с истината, с това да свършено да подчиняваме на него и да пречистиме себе си и чистота да стане свършена и подчинението да стане свършено. И вие
да Бог да стане доволен от вас. Ако така ще вършите, тогава Бог ще стане доволен от вас. Тогава вие също станете доволни от Него. Тогава Той ще сложи бъркат в телата ви и в молитвите ви. Затова последователите са пример за нас, че ако ние да искаме да приближаваме до Бога, ако гледаме разногласия между тях някъде, пак Бог каза на тях, че ние трябва да подчиняваме на тях. И те са като звезди, които светят в небето. Пророк саллалаху алейхи ва саллям на едно място, разказвайки велико място на последователите си, казва за моите последователи да имате страх от Бога, да не пасувате на тях. Онзи човек, който ще ги обича, той наистина той заради моя обич ще ги обича. И който няма да ги обича и ги омраза, има омраза към тях, тогава той ще има омраза към мен също. Който ще даде болки на тях, проблеми на тях, той ще даде болки на мен. И който ще даде болка на мен, той ще даде болка на Бога. И така Бог ще се ядосва и Бог ще накаже на него. На едно място той каза: моите последователи да не ги пасувате. Различните групи при мусулманите, когато обвиняват един на друг, особено шия, те много говорят за последователите. Той каза да не говорите лошо, да не пасувате на тях. Кълня се в името на Бога, който има моята душа, ако до Охот планина ще дадете злато, вие нямате толкова севап, колкото една последовател е харчил една стотинка по пътя на Бога. Техното място е много велико място при Бога и те са примери за нас. Ние трябва да ги подчиняваме, ако искаме Бог да е доволен от нас, а не така да ги пасуваме или и да имаме някакво лошо мислене в разума си. А да не правим така да ги гледаме както ние искаме. Това е неправилно. Обещание Масия алейхиссалату вассалам за мястото на последователи той разказва. Ако със справедливост гледаме, че нашия пророк Мухаммад Мустафа саллалаху алейхи ва саллям, неговите последователи за своя Бог и за своя пророк, колко те дали жертви, приселили, хората били жестоки с тях, много изпитания имали, жертвили живота си, но с истина и с преданността били свързани с него. Какво беше при тях, че те така станали твърди? Те имаха сила за истинската любовта към Бога. Те имаха тази светлина в сърцата си. Затова, ако ще ги сравняваме с другите пророци, учението на пророк саллалаху алейхи ва саллям пречисти сърцата на и с много дават жертви по пътя на Бога. Не гледаме такъв пример в другите хора. Това е мястото само за последователи на пророк саллалаху алейхи ва саллям. Те обичали един на друг. В две изречения той разказва това в Корана. Както те обичат един на друг, това нямаше да стане. Ако ще можаха да дадат планина за злато. Една друга група е един друг джамаат, джамаата на обещания Масия, които те има същата светлина като последователи. Последователи им били такъв джамаат, който Коран хвали на тях. Дали вие сте такиви? Когато Бог казва,
че с обещания Месия ще станат онези хора, които ще станат последователи, като последователи. И последователи жертвали своите пари и оставили своята държава и всичко оставили заради Бога. Зато Абу Бакр Сидик разияллаху анху, вие слушахте един път, когато Бог дал заповед да жертват по пътя на Бога, той взел всичките неща от дома си. Когато пророк питал дали какво си оставил в къщата си, той отговорил, че името на Бога и името на пророк саллаллаху алейхи ва саллям изоставих в дома си. Той каза, че глава на да е Мека и той да е беден. Как е възможно това? Той стана мусулманин и стана много беден. Той като бедните хора стана. Те жертвали своя живот по пътя на Бога. За тях това пише. Те под сабията бяха рая. Но за нас няма такива строги неща, че Язаул Харб е само за Махди, че по неговото време няма войни. И разказвайки как те живели последователи, каза, че вижте последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че Бог да е доволен от тях. Те много яли и когато дали те искали само яснота, затова те има победили, не е стана така. Не е така. В първите книги пише за тях, че през нощта те станали и пред Бога и хвалили на Бога и се молили на Бога. И техният живот, как те живели те. В Коран този стих разказва, че как те живели. И на границата имате конете си, че враговете на Бога и вашите врагове да имат страх от вас, о вярващите, с търпение и да напредвате един на друг в добрините, да покажете търпение и да бъдете търпеливи. Той каза, какво означава рибат? Рибат са тези коне, които на границите са готови да воюват с врагове. Бог на последователите дава заповед да бъдат винаги готови, когато воюват с врагове. И им казва да бъдат винаги готови, да истинската приготовка трябва. Те имат две работи. Първо да воюват с враговете и друго в духовността да имат сила. Да винаги да бъдете готови за духовността си. И рибат в рибат означава съществото на човека и сърцето на човека. И тези коне само работят, които са приготвени за тази работа и учени. Затова днес гледаме хората така изучават своите коне, както те изучават на малките деца в училища. Ако те няма да бъдат приготвени, тогава те няма да дадат никаква работа и няма да дадат полза, а ще дадат вреда. И така трябва да поправим честотството си, трябва да пречистим сърцето си и да учим своето сърце. Рибат тогава ще стане, когато човек, един вярващ, със съзнанието си и с делата си да напредва към развитието и да поправи естеството си. Какви примери последователите дали, които са с духовната сила на пророк саллаллаху алейхи ва саллям те имали. Няколко примери ще ви разказвам. Един пример на Хазрат Абу Бакр Сидик разияллаху анху. Слушахме от обещания Месия алейхи салату ва салам, че той взел всичките цялото имущество от
къща си и дал на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, че той колко имаше страх от Бога и да има една случка. Един път Абу Бакър и карал с Умар разияллаху анху, те говорили с висок глас и след това, когато свърши това нещо, Умар, Абу Бакър отишъл при Умар разияллаху анху и съжалявал, че когато имаше разногласия, може би аз говорих с висок глас с теб, затова той искал прошка. Но Умар не прощавал на него, затова Абу Бакър отишъл при пророк саллаллаху алейхи ва саллям и разказал цялата случка и казал, че затова съм дошъл да имам прошка при вас. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че Аллах да ти прощава. След това Умар и чувствал това, че той е направил грешка. Той отишъл при Абу Бакър разияллаху анху да иска прошка. Той гледал, че той няма в къща си, няма го там. Тогава той отишъл при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Умар гледайки лицето гледайки на Умар, пророк саллаллаху алейхи ва саллям, негото лице стана, той много се досвал от него. Гледайки това, той пари Абу Бакър, сядайки на колене, той каза на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че аз върших грешка, вие да прощавате на Умар. Това беше предаността на Абу Бакър разияллаху анху, че той имал страх от Бога. И така Умар също срамувал, той дошъл да получава прошка. От двете страни те срамуваха от това. Това беше чисто общество, което пророк саллаллаху алейхи ва саллям поправил. И онези хора живеели там, те искали Бог да е доволен от тях. От Умар за неговата преданост има една случка, че един човек каза на Умар, че вие сте по-хубав от Абу Бакър. Тогава Умар започнал да плаче и отговорил, че кълня се в името на Бога, една нощ на Абу Бакър и един ден на Абу Бакър от Умар и неговите деца със целия живот е по-добър. Дали ти разказвам този ден и нощ? Той каза да. Той отговорил, че неговата нощ беше, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям преселил през нощта и Абу Бакър разияллаху анху, той бил с него. И неговият ден беше, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям починал и араб отказали от молитва и закат. Тогава той не при моето свет, той каза, че джихад ще стане и Бог даде успех на него. И Бог показал, че той беше наистина. И така един друг велик последовател Усман разияллаху анху беше, който беше третия халиф. За неговото много хубави атрибути, отношение към роднини. Той имал много други атрибути. Айша разияллаху анха каза, че Усман най-повече помагаше на своите роднини и най-повече той имал страх от Бога. Когато джамията Нави построили да става по-широка, имали много хора ятвили пари, когато имаше да правят по-голяма джамия в Медина, Масджид Нави. Той каза, че всичките къщи, които до джамия имат, те да станат, да станат джамия, трябваше да купуват тези къщи. Тогава Усман, напредвайки веднага, той каза, аз ще купя тези. И 15,000 дирхам той дал и купил това място на мусулманите.
има ли проблем за вода. Имаше един кладенец за евреин. Тогава той е купил, колкото той искал пари, той го дал и така той купил този кладенец и дал на мусулманите. Така той помагал на човечеството. Аз Али разилла таланху, Амир Мавия, каза, че някой да разказва атрибути на Али. Той каза, че вие може да слушате. Той каза, да, разказвай. Ние знаем, че те бяха имали разногласия. Той каза, че тогава слушай, че той има много сила. Той бил много силен. Той винаги казваше много хубави думи и бил справедлив. Той имал много знание. И навсякъде той имал духовно знание. Хората имали страх от него. И през нощта те обичали. Защото той се молеше през нощта. Той не правеше светските неща. Той много плачеше и дълбоко мислеше. Той като живееше като нас, той беше много скромен човек. Той каза, че вкълня се в името на Аллах, че ние имахме обич към него, но заради това пак имахме страх от него. Нямахме сила да говорим с него. Той уявяваше на религиозните хора и даваше място до себе си на бедните, който има сила, насилен човек, ако той леже, алчност има, той иска да има полза, той не позволяваше на него. Веднага хващаше се на него, наказваше. И бедните се радваха от неговото справедливостта. Тези атрибути имали Али разилла таланху. Амир Мавия, слушайки, ти истина каза и започна да плаче. Един последовател на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Хазрат Абдурахман бин Ауф, той много ятваше по пътя на Бога. Той имаше бизнес и търговия, много пари имаше. Един път един човек и правейки таваф на Хана Каба, той слушал на звука, който така се молеше: о моя Бог, да пази на мен да стана съкъперник. Когато някой гледа кой е този човек, това беше Абдурахман бин Ауф. Един път неговото камили дошли в Медина. Там бяха 700 камили, беше жито и другите неща. Хората говорили, толкова голяма има това, толкова камили са дошли. Това някой разказа на Айша разилла таланха. Тя каза, че аз слушах от пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че Абдурахман ще влиза в рая. Когато някой каза на Абдурахман, той отишъл при Айша и каза, че казвайки, правейки свидетел на вас, това всичките камили, с камилите, цялото мишество давам по пътя на Бога. Може да разбираме него място с това. Абдурахман, Халид има разногласие с Абдурахман. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: е Халид, о Халид, да не казвай нищо на моите последователи. Ако някой до планина на Охад ще харчи злато, той не може да пристигне да този сутрин или нощ на Абдурахман, който той правил джихад по пътя на Бога. Един последовател, Саад бин Вакас, за неговата вяра, случка как той приел исляма, така разказва. Той също самия каза, когато аз приех исляма, моя майка каза: защо си приел нова религия? Ти трябва да отказваш
от тази религия. И аз няма да пия и няма да ям. И докато аз ще умирам. И хората в резултат ще ти казват, че ти си убил своя майка и ти ще станеш убиец на своята майка. Той отговорил, че о майка, да не правиш така, защото аз няма да оставя моята религия. Тя 3 дни нощ, тя не яла нищо и не пила нищо. Имаше много глад. Тогава аз казах, че кълня се в името на Бога, ако ти имаш хиляди животи и имаш хиляди смърти, пак няма да изоставя своята религия. Когато тя гледа, че синът е много тафат, тогава тя започна да яде и пие. Бог казва да подчинявайте на родители и служите добро, но където името на Бога и името на религия, там вие трябва да слушате, подчинявайте на Бога. Той е служил на пророк саллаллаху алейхи ва саллям и също той е защитавал. Айша разияллаху таала анха каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато дошъл в Медина, в тези дни състоянието беше нехубаво. През нощта той не можал да спие спокойно. Една нощ, много нощи бяха такива. Една нощ той каза, има ли някой човек на Бога, ако той да защитава на нас и аз да малко да почивам, защото той малко почиваше. Тъй като когато той говорил, той е слушал звука на сабия. Пророк саллаллаху питал, кой е? Той каза, отговорил, аз съм Саад. Пророк питал, защо си дошъл? Той отговорил, че аз имах страх и затова съм дошъл да ви защитавам. Затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям той заспал и се молил за него. Един последовател, Хазрат Зубайр бин Алавам, той толкова имал страх от Бога, че неговия син, че да не говоря така, че Бог да наказва на мен. Неговия син питал, че вие като другите последователи не разказвате много традиции на пророка. Той отговорил, и от когато приели съм исляма, не съм винаги съм бил до пророка саллаллаху алейхи ва саллям, но имам страх от тези думи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Много неща знам, много традиции знам, но имам страх от това, че някой разказва нещо от мен като лъжа, той ще влиза в ада. Да не стане така, че аз не съм разбрал и да разказвам неправилно. И затова много имам страх в сърцето си. Той беше много храбър. Толкова храбър беше, когато правили и на една крепост. Тогава той се качил на крепостта и хората казали, че там има чума, но той пак се качил на стена на крепостта. Той бил много богат и повече той даваше по пътя на Бога. Един последовател, неговото име Тала бин Убайдулла, той също бил много богат и много харчеше по пътя на Бога. Един път една част на имуществото в 700 хиляди той продал на Усман и всичките пари той дал по пътя на Бога. Той също беше гостоприемлив. Няколко бедни хора приели исляма от едно племе. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям те дошли при пророк саллаллаху алейхи ва саллям. После пророк саллаллаху алейхи ва саллям питал, кой ще им нахрани? Талха
с радостта каза, че аз, и той взел на трите хора в къща си, там той служил на тях и те станали част на семейството и докато те умирали. Талха той правеше приятел, имаше много приятели имал, когато Саад бин Малик хората той имал наказание, че хората няма да говорят с него, защото той не отишъл на битката Табук. Той отишъл при пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Хазрат Талха тичайки и отиде при него и ръкувайки с него каза мубарак на теб. Хазрат Кааб винаги казал, че както Хазрат Талха той обичал на мен, никой друг обичал никой. Една атрибут, който е свързано с жените и съпругите и съпрузите. Неговата жена казва, Хазрат Талха винаги усмихваше, когато идваше в дома. Той имал много работа и търговия имал, но когато влизаше в къща, не в такава лице имаше хора да те семейство да имат страх от него. И винаги с усмихва той влизаше в къщата и така също излизаше се. С хората семейство си той отнасяше с много добър начин. А не така, че в къщата е друго и извън е друго. Ако искахме нещо, той веднага даваше. И ако мълчеше, той не чакаше да търсим от него. А да не са, че само когато искаме, то тогава даваше, но всичките нужди, които имахме, той гледаше и опитваше, че да изпълнява нуждите на света. Той имал 4 жени, 4 бяха много доволни от него. Когато бяхме добри с него, той ставаше благодарен. Когато вършихме грешка, той прощаваше. Те са нещата, които ще дадат спокойствие на семейството, които правят силни връзки между съпруг и съпрузи. Един последовател, това е също пример за нас. Един последовател, Убайдулlah бин Масуд, така той подчинявал на халифа. Хазрат Умар изпратил на него да учи религията на хората на Куфа. Той каза, че аз имам нужда от него в Медина, но заради вас, имайки това, за вашето изпитание изпратим за вас. Това беше неговото място. Хазрат Усман също каза, той каза, че той ще стане глава на Куфа и кази и системата за Бейтул Мал също дала на него. И заради няколко хората на Куфа правиха разговори срещу него и имали масайл, имали проблеми. Хазрат Усман казал ти да върнеш в Медина. Хората на Куфа каза да не върнеш в Медина. Ти тук да живееш, ние ще защитаваме на теб. Тогава Абдулла бин Масуд каза, че аз трябва да подчинявам на халифа. Аз никога няма да стане така да отказвам на него и така да имам наказание. И тогава той се върна в Медина. За него един човек каза, аз седнах при много последователи, но Абдулла бин Масуд не обичаше на този светските неща, той обичаше само на следващия живот. Той имаше много чистота за негови работник каза, служител на него, че той винаги носеше бели дрехи и използваше много хубав парфюм. Че негова парфюм бил такава хубаво, че през нощта хората знаели, че идва Абдулла бин Масуд. И той използваше светските неща, но нямаше интерес към светските неща. Хазрат Билал, който приел всичките болки, но винаги той каза, че Бог е един.
там дали проблеми на него на планина и в пустинята, но той беше твърд. Ахад той казваше ла иляха илlallah Мухаммад Расулуллах винаги призовал. И Муаз бин Ансари през деня на битка на Бадр, Саад бин Бада от Ансар, той отговори на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, както той имал желание от тях. Той каза, че о нашия пророк, ние вярвахме на теб и казахме, че ти си истинския пророк и сме свидетели, че вашето учение е истинското учение. И ние правихме договор, че винаги слушайки на вас веднага ще подчиняваме. Затова, о пророка на Бога, както ще вие напредвате, ние ще напредваме и ние ще бъдем с вас. Ако ще дадете заповед да отиваме в океана, ние ще отиваме в океана. Всички ще отиваме там. И ние нямаме страх да воюваме с врагове. И ние знаем как да със сила да воюваме с врагове. Ние се надяваме, че Бог ще ви покаже на това, което вие ще имате радостта за учите си от нас. И където вие ще искате, ние ще вървим с вас. Те бяха, които изпълняваха своите договори и дадоха много хубави примери. Бог беше доволен от тях. Те са няколко примери от последователи. В историята е пълна с техния пример. Те са хора, които са пример за нас. Обещания Масия алейхиссалату вассалам каза, че изоставяйки Корана, няма да имате успех никога. И такъв успех няма да има. И хората търсят това, но няма да получават. Гледайте пример на последователи. Вижте, когато те на пророк саллаллаху алейхи ва саллям подчиняваха на него и правиха своята религия над светските неща, тогава всичките договори, които Бог обещал на тях, те бяха избърнати. Че те нямаха свобода да излизат навън и казваха, че Бог ще им направи саре. Но в подчинението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям те получавали това, което те от векове не получавали. Те на Корана и на пророк саллаллаху алейхи ва саллям обичаха и подчиняваха на него и деннощно те опитваха да подчиняват на пророка. Тяхното подчинение не беше само една традиция. Те не подчиняваха на неверниците. Всичките работи на неверниците те изоставили, когато вярваха. И само подчиняваха учението на исляма. Докато беше такива примери, ислям имаше много успех. Ислям имаше развитие. На едно място той каза, за атрибутите на последователи той каза, че последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям те така подчиняваха на пророка, че не гледаме в студентите на някой пророк такива неща. Така те подчиняваха заповедите на Бога, че Коран е пълен за захвалата си, когато Бог забранил алкохол. Всичките силите алкохол, които беше в при тях, всичко те изоставили и толкова алкохол беше, че в улиците беше алкохол. И никой не се обърна внимание към това нещо. Когато имали прошка от и тогава не се обърнали никога от алкохол. Те станаха врагове на алкохола. Вижте колко твърди бяха те да подчиняват на пророка, на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Те с преданността и обич и с сила те подчиняваха на пророка. Друг никой не подчинява на така. Джамата на хората на Мусей, че много пъти те искали да убият на Мусей и последователи на Исус. Същото християните казват, че те не дали никакъв пример. И в Евангелие беше, че те не подчиняваха на него и не се обърнаха вниманието си към него. И когато той имал проблем, един се прокълна на него и отказал от него. Но последователи на пророка саллаллаху алейхи ва саллям така дадоха ятва,
че самия Бог свидетелства за тях, че те по пътя на Бога дадоха своя живот и всичките атрибути на вяра имаха при тях. Се молили, дали пари на бедните и подчинявали, били свързани с Бога и Него пророк. Тези атрибути не гледаме при другия народ. Той каза, колкото проблеми и изпитания последователи имали, те приели тези. Нямаме пример, така пример в друг народ. Само те приели тези проблеми и не изоставили исляма. И най-накрая, че те изоставили своята дом и са пророка саллаллаху приселили. И когато в очите на Бога много неверниците не спираха и имаха наказание от Бога, тогава Бог приготвил тези последователи да наказват на този народ. Денонощно се молиха пред Бога. Те бяха много малка група. Те нямаха оръжия за воюва с неверниците. Те воюваха с неверниците. И войните на ислама бяха само за защита. На друго място той каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите последователи, пророк саллаллаху алейхи ва саллям и последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, гледаме тази епоха, те бяха много скромни хора. Когато гледаме една чиния е много чиста, така бяха техните сърца, които бяха светли със светлината на Корана и бяха чисти от светските неща. Адафлаха ман закаха, разказва за тях това. Той каза, ако човек ще стане чист като тях и да стане чист като чиста чиния, тогава ще има храна от Бога за него. Но колко са такива хора? Колко хора са такива? И кадафла манзакаха да станат така, както Бог казва за тях. Затова ние трябва да опитваме, че да поправим себе си и нашите тенджери да станат чисти, когато вярвахме в обещания Масия алейхи салам, който обича на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато вярваме в него, тогава трябва да опитваме да подчиняваме всичките заповеди, които обещания Масия алейхи салам каза на нас. И който гледаме примери при пророк саллаллаху алейхи ва саллям, и след това тези примери гледаме при последователи на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава ще станем истинските мусулмани. Нека Бог да ни даде възможността за това. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر